В тази годишното издание на пленера участваха петима художници от България, по един от Испания и Турция, както и двама българи, които от години живеят в чужбина. Всички те бяха поздравени от кмета доктор Дарин Димитров, който благодари на участниците, че утвърждават и продължават традицията на акварелната школа в Търговище, чийто най-ярък представител е професор Никола Маринов. Много се радвам, че тази година има творци от толкова много страни, различни творци. И бих казал, понеже ние вчера си правихме среща с тях, те са толкова интересни и атрактивни личности, колкото са интересни картините им. И така беше ми много приятно вчера. За съжаление нямахме време за повече разговори, но се надяваме до вечера да имаме време за още разговори, защото това са хора, които не само могат да рисуват, но и с богат творчески и житейски опит и с много интересни виждания за живота. Ценното при такива пленери, симпозиуми и други прояви от този характер е, че точно общуването между творци, различни по натюрел, различни по народност, различни по степен на своето развитие и търсение в своята област, обменяйки мнение, общувайки с тях, виждайки как творят един или друг, нали, това става едно преплитане, една симбиоза между култури. Всички художници, чието творби могат да се видят в изложбата, получиха награди за участие. Според статута на пленера, част от създадените произведения остават във фонда на галерията. Благодарение на форума, културната институция притежава една от най-богатите сбирки на акварели в страната.